може да кажем първо за цар Соломон, наследник на неговата татко Давид, на една от най-близките година на Господ, не на Бог, който има много да се каже за него първо за Давид за Соломон, а нека задържаме за Соломон, кой ни кажа го неговата книга изреки, за работи, които трябва да се правят или не трябва да се правят, дали трябва да се бега от них, дали не трябва да се бега. За това първо, тук имам извадена една стих, който е изреки, първа глава, 5 до 7 стих. Ако всяка някой може да прочита. Първа глава, 5 до 7 стих. Кога мудрият чуе да биде още по-мудър, а разумният да стекне по-мудри мисли, за да ги разбере пословиците и приказните, зборовете на мудреците и дивните загадки. Стравът от Господа е почеток на мудростта, но безумните ги презира мудростта и поуката. Първото, за да видим да споделяме, може да кажем на това, дека Соломон е истинска близка личност до Господ. За само с това, че Господ пришъл да му даде, дека знае дека се работи за личност, която се е имал при сърцето. С това ще това негово прашање може да знаем дека Соломон ќе кога да му даде мудрост. Това се е тук кажем. За това за тази мудрост Соломон да може да я бъде, му се потребни доста памет, които ще може да го вода народът и израелския народ, като ще знаем преди му Библията, лесно не се вода. Имаше много такива ситуации, които на отбраните луѓе от Господ им трябваше помощ, за да може да владеят велики израелския народ. Често и много силно се молеше. За да може да владее, мора да има отделено луѓе, които ще му бидат пратени от Господ, за да го помине времето. Затова може да кажем в нашия живот, ако видим поръчени с памет на луѓе, относно Господ, ако видят и не са потребни, това не са потребни, а ние се отнесем като такви личности, ќе ни бидат пратени такви луѓе, за да можем по-лесно да го живеем живота. Тук в следния стих говоря за страво, дека е почетот на мудростта и само глупавите го презират. Не презират колкото и мудрост. Може да кажем дека луѓето, ако нямат страв, като ще е в днешно време, сега са помощно водят в смърт. А смъртта е отдалеченост, благословност, тотална неприсъствност на Бог. В модерното време най-много това се прави ефект, като по-рано може да кажем дека на луѓето им се нуди да живеят без страх от смъртта, на предпочитите оръжия, които ни ги дава дявола на нас луѓето, дека не трябва да видим ние да се плашим от нищо, дека няма никой, който ще може да ни суде, дека това е едно нещо, трябва да биде както и техника, как да биде ветър, така да живеем, бидейки така работи дявол. Това е тук най-много изразено, прекогреват, ние ще ги правим, те ще са всекодневно. Така че на луѓето им се сервира на тацна да пробуват първо дявол да ни кажува вземи, ти ще пробува маленка количина, после човек се навлечва, за да навлечва, може да кажете, това е голям пример, както някой човек, ако вземе много, първо по-малко кушува, после повече и повече. Това е един грех. Като времето имам наведено най-големите причинители, пример за смърт, то може да кажем алкохол, цигари, изхрана. И се ние ставаме на тази, самите ние го гледаме това. Дявол да ни кажува, може да го направим, ако ние самите го гледаме това. Следно нещо и така пак изреки трета глава. Има два стиха тук, но първо е изреки трета глава,
11 и 12 стих, да човека не занемарва или се им показва от Господ и да не е тежко неговото горуване. Защото Господ досака, него и отправя, като и таткото, сина ще го люби. Тук ни е кажено, защо казаната е добра на един начин, защото ние трябва това да го припадаме. Да не видим ужалостени, тук да бараме всеко едно нещо добро. С това, що колко пъти някой от нас, може би никой от нас не е кажал, хвала ти Господа за казаното, защото бях да ме извадиш на правия път. Това може би някой го е кажал, не знаем, може би не се сетяваме, зависи от какви тежки ситуации сме били в нашия живот. И така, всеки в нашия живот сме били карани, може да кажем, за наше добро, и ако ние това не огледаме, примерно може да кажем, ако не карат нашите родители, они го мислят най-доброто за нас. Дори ако най-близки наши други родители го правят това за нас, що ние не можем да замисляме, що може да направим нашия небесен татко, който безусловно на всяка. Следният стих, тук ни запишене изреди, 3 глава, 24 до 25. Кога ќе легнеш да спиеш, нема да се плашиш, и кога ќе заспиеш, сонот ќе ти биде пријатен. Нема да се изплашиш од ниеден страх, нито од напад кој доаѓа од безбожниците. Тука имам запишено по-описа. Имам запишено нещо за модерния човек, който ще живее без страх. И у неговия живот е полностью такива работи, които ще ме обкръжат. Ние не можем да влияем на нашите околности. Само можем да споделяме делом да ги променяме. Да ги променяме, нямаме шанси. И това е дело от нашата околина, защото и грева е дело от нас. Но все пак, ако изберем да водим по една тесна търновита пътека, все пак може да следваме малко бои с личен разум и с лични вредности, които ще пробваме. Те ги видят малко, но вредни бои, които ще видят на тази път. Или пък имаме може да однем по автопат, който ще може да кажем, че ще има голям брой на бои. С това имаме две опции. Това мудро да ги бираме работа на нашия живот и да видим личности с лична Соломон като човеше по-мобарче на Господ мудрост, а не някои други работи. Видейки сите работи, които ще ги бараме, ако бараме право мудрост, те се предодават. Имам тук изгодно прашение, като Закари. Ако всяка някой може да каже нещо, що мисли, то нека се задържа за себе. Първото е дали го има страва Господов и що представя страва Господов за нас. Страва от Господов е почеток на цялата, бързо за да християн, всеки път е почетна точка на целия можен характер на човека. Ако нямаме страх от Господ, това няма никаква норма за що е добро и що е зло. И това е, не знам, всеки път трябва да се надоградваме, не ли страха от Господ. И е много обширна тема. И никой път не е доволно да имаш доволно страх от Господ. Стварно, колко сватаме и
стварно се зависи само от Бог, нищо не зависи от нас. Мислам, оти страва от Господ трябва само да го негуваме у нас и да расте у нас. Друго нищо. И почетох на мудрост.